Здравейте, приятели! Аз съм Тошко и днес ще снимам малко Майнкрафт. Нека видим телът ми дали е по-добре снимането или лагва ужасно както преди. Така, това е нова версия. 0.13 милиона. Така. Гледайте, какво съм по-покажи. 6. Играм в някакви мапчета. Сега е редстоун. Цяло почти само редстоун. Може да видите редстоун, джунджури и по-нататък, ако се развива. Но за сега ще направим новите неща. Това сигурно не знам кой сезон ми се пара, ще е нова поредица. Където виждате бутоните. Правим един крафтинг. Слагаме един крафтинг. Правим една кюрка и почваме. Ще скопя малко камък и така. Правим меч, ще направим така всякакви супер неща. Правим всякакви дълги. Телевизорът ми как гледам повторение на матч. Моят любим германски тим Борусия Дортмунд, също Хамбург. Да, точното име. Тъй щупих с кирка, така е. Някой да знае къде съм? Окей. Значи да снимах поради една причина. Почнах училище и малко. Два чедъра, да. И просто не можах да намеря музата как да снимам. Защото как да го обясня. На таблета ми много лагиш. Купих си телефон. Samsung Galaxy Grand Neo Plus. Много мощен. 2, голям процесор. На мен лично ми харесва така. Не знам. Ако ви забива, кажете. Ще се откажа от името вече. На мен лично не ми лагва толкова. Някои хора ми казаха, че от устройството, което снимам, повярвах им и не гледам сега. Нека видим сега какво става тук. Та искам да ви покажа нещо. Който го има в лаптопа, но вече го има и за таблет. Така малко, колко. Малко акация. Акация. Бричо, такъв ми беше името там. Така. Още малко и бум! Нови врати! Има всичките врати, които се вижда до сега през знак, Heaven и така нататък. Да. Щопка малко чаркол. Така. Може би ще подира малко животни. Не, може би ще подира малко животни. И мисля това да е от мен за сега. Нека видим как ще се е получил. Довиждане и до скоро, приятели. Аз бях Тошко и вие бяхме моите приятели.